Сега към един голям въпрос, който ни тревожи. Четем различни статии. Някои са от икономисти и финансисти от Европа, а други от икономисти и финансисти от България, които казват, че финансовата криза чука на вратата, че идва рецесия и че този път рецесията няма да дойде от Съединените щати, от Европа, което май не е по-добре. Васил Белев, председател на Асоциацията на инициалния капитал в България и Стоян Тончев, икономист, са при нас, за да ги попитаме така ли е, започна ли рецесия? Технически не е започнало, но наблюдавайки какво се случва в еврозоната, колко е тежка там ситуацията, аз даже мога да кажа, че ние не сме излезли от кризата 2008 година. Имали сме няколко години един такъв палиативен ръст, който е изкуствено създаден от много така развързана парична политика на Европейската централна банка, която в момента престава да функционира, престава да дава тези резултати. И ние се връщаме към старите структурни проблеми. Ние имаме от 2008 година включително, връщайки се доста десетилетия назад, имаме натрупване на много тежки структурни проблеми. Имахме няколко години, в които тези проблеми бяха така вкарани под килима. Джоба, сега ще ни бръкнат ли събития, които се случват или ще се случат в близко време? В джоба на нашите зрители. И по какъв начин? Със сигурност ще бръкнат, защото начинът, по който ще се развият сега нещата, е така наречения японски модел. Японска болест, ако искате. Където имаме стагнация. Тоест имаме дългогодишни периоди, в които имаме почти нулев ръст. Тоест няма да имаме икономически ръст или ще имаме изключително нисък икономически ръст. Ниска инфлация. Ще имаме набъбване на проблеми като зомби компании, които в момента има из целия свят, т.е. компании, които се държат единствено благодарение на дълг. Ще имаме още дългове, които ще се трупат, ще имаме така, още по-екзотична парична политика и съответно това, като го сложим с демографската криза, представете си едно десетилетие поне, в което ще седим на едно място и само проблемите, които... Десетилетие? Със сигурност. Значи, не е ли да излизаме много бързо от тези рецесии, когато настъпят до 11-18 месеца, чето средно трае една. Да, ние не виждаме толкова надалече. Но нека да кажем какво е рецесия. Рецесия е когато две последователни тримесечия има отрицателен ръст, т.е. спад на БВП. Такова нещо няма като цяло в Европа. В България пък съвсем няма. Ние за последното отчетено тримесечие имаме 3,5% ръст. Но го има в Германия, като че ли. Защото второто тримесечие е спад, а третото още няма данни, но икономистите очакват също спад. Да. Това, което е важно беше да се знае, че европейската индустрия върви надолу и основните ни търговски партньори, като Германия, Италия, а и Турция извън Европейския съюз, имат спад в индустриалното производство, което се отразява и на България. Ние последните 3 месеца отчетени от статистиката, имаме спад на индустриалното производство. Имаме спад на доверието в индустрията. И те като произвеждат по-малко, не е ли пък шанс за нас ни да произвеждаме, да изнасяме повече? Вчера, тук ще цитирам пък прочит на сегашната ситуация от страна на премиера. Във Фейсбук е споделил с приятелите си вчера следното нещо. Не спираме да работим, усилията дават резултати. Положителните данни за българската икономика и днес са факт. И цитира статистиката, националната статистика. За периода януари-август тази година изнасяме стоки на обща стойност 37 милиарда и 900 милиона, което е с 3,8 повече в сравнение с същия период на миналата година. Расте износа за ЕС 4,8%, както и този за трети страни с 4,3%. От тук разбирам, че хубави неща стават с икономиката. Статистиката е тази. Износът расте. Ако се вгледаме обаче по-внимателно, ще видим, че растат перата, които са с ниска добавена стойност и намаляват тези, които са с висока добавена стойност, което не е добре. Но аз ви дадох данни за индустрията, същото и за енергетиката. Производството на електроенергия, газ, горива е по-малко с няколко процента от и то няколко месеца поред, което е ясен сигнал също за задаващи се проблеми. И това е добре да се знае, защото световните икономически кризи не сме ги измислили. Ние няма как да им повлияем, но те влияят на нас. Те
причините са изцяло външни, те не са вътрешни, но ние трябва да вземем адекватни мерки, за да минимизираме щетите. При предишната рецесия стана това, което стана с имотите и си спомняме. Да. А сега какво се очаква да стане? Ами, според мен няма да е точно като предишната криза, защото точно това, което казах, в момента този скандал, който в момента се случва, например, в Европейската централна банка, той не се коментира много в България, но има огромно разделение за това какво точно да се прави. Всички централни банки всъщност в света, всички лидери вече знаят, че идва кризата и се опитват да я предотвратят преди да се е случила. Проблемът е, че го правят с такива мерки, които са доста радикални и ефектът им ще е това, което аз казах преди това. Няма да има толкова резки спадове, но ще има един дълъг период на стагнация. Съответно, вероятно, в един момент този период на стагнация ще стигне този... Съответно, малките спадове или почти никакви ръст ще стигне и до цените на имотите. Въпросът е, че това ще отнеме време. Първото нещо... Това колегите в апаратната, заплатите им ще обесценят ли? Ами, няма да се вдигнат със сигурност. И вижте, значи, в момента, в който да си представите стагнацията, тя е проблема с нея е следния. Когато си една Япония, която в момента е в такъв период от 20 години, благодарение на същите мерки, които ние в момента виждаме тук да се случват, ти имаш едно преимущество. Имаш десетилетия на висок ръст, имаш иновации, имаш вече развита икономика. Когато сме си беден като България, всъщност оставаме на нивото, което сме в момента, като всички проблеми, които всеки ден коментирате тук в това студио, започват да стават по-тежки. Няма и по-тежки. Няма да се повишават заплатите ли, господин Велев? Че ви съвсем безработници ще останете. Заплатите у нас се повишиха даже в годините на най-тежката криза, която изживяхме ние като капиталистическа криза 2009 година. Но при всички случаи трябва да бъдем по-разумни и умерени в исканията си за увеличаване на харчовете, защото не знаем до година дали ще имаме тези ръства, с които свикнахме последните няколко години. По-скоро знаем, че няма да бъдат. Няма да ги има. 90% от страните, по информация на Международния валутен фонд, прогнозират по-ниски нива на ръста на брутния вътрешен продукт. Възможностите за маневри на централните банкери до голяма степен са изчерпани. Затова всъщност Международния валутен фонд призова, където има фискални пространства, т.е. има бюджетни излишъци или няма голями дефицити, да се харчи повече с публични инвестиции и така нататък, за да се забави този процес и ако може да се обърне, разбира се, тенденцията. Въпросът ни е каква роля ще изиграят банките за хората, питаме основно, в тази ситуация. Това, което оказва Европейската централна банка, с когото и да спори, то е пожелателно за нас, нали така? Ами не е съвсем пожелателно, особено имайки предвид, че ние сега сме се забързали на там. А за мен това е, нали... По-добре ли, че не сме стигнали оттам? По-добре, значи в момента такъв тип скандали не би трябвало изобщо да се слушат в която е централна банка. Това са консервативни институции, не би трябвало да се карат по медиите. Отворете Financial Times, това е основна новина там. И добре, че не сме ние замесени в целия този процес, но ние сме все пак свързани с еврото. Ние имаме валутен борд, който е свързан с еврото. И съответно отрицателните лихвени проценти, които в момента има в Европа и между другото в целия свят започва да се появяват си повече и повече, стигат и до тук. Да, едно изречение, че ни изтекло времето. Тук сме на различни мнения. Според нас ние не трябва да променяме приоритета бързо членство в еврозоната. Това, което е важно хората да знаят, че е възможно техните доходи да се задържат, а даже и да спаднат. В индустрията това е факт. На много места доходите спадат на хората, защото спадат продажбите. Възможно е някои да останат без работа. Затова не е сега време да се взимат кредити и да се правят неразумни покупки на не много нужни вещи. Това, което за фиска е важно и за хората, които групите от хора, синдикати, които са много нетърпеливи и неразумни и агресивни в исканията си, че нека да имате едно ново. Добре, благодарим ви. Явно ще виждаме пак.